среща? Първи впечатления? Влязахме доста лежерни в матча с мисълта, че така и трябва ще се победи сам. Това не ми хареса. Не успяхме да притежаваме топката по начин, по който искахме, да обръщаме фронта на атаката, да може да използваме и да накараме метър да играят 5 в линия. На момент се успявахме, но на момента не успявахме. И това изцяло беше наша грешка. Но като цяло се радвам, че днеска Берое победи не с индивидуални качества с игра, а победи колектива, победи характер. Това ми показва, че имаме потенциал, който чисто футболно имаме много неща да работим, но имаме шанс да го развим. Не мога да не попитам. Вашия колега коментира, че на фона на два добри отбора съдията не е бил на нивото на този матч. Твоето мнение е съдийство, ако желаеш, разбира се, да коментираш. Никой не съм коментирал съдиите. Всеки не може да има претенции. И ви от едната страна, и аз от другата страна. Но можем ли да променим нещо? Можем ли да променим нещо? Аз го казах и преди матча, етър един много стойностен отбор. И който не го оцени както ние, днеска, в първите минути на матча, не оценихме това, което цяла седмица алармирам, ще има проблем. Но днеска мисля, че колектива и характера на нашия отбор взе матча, а не нещо чисто футболно, детайли да надиграе метър. Мисля, че един равностоен матч, в който съм страшно ядосен и бесен, че не можах да предам това, което виждам, как играе етър. И се радвам, че колектива излезе на преден план. Въпроси, колеги? Ако няма, благодарим.